Здравейте, скъпи приятели! Днеска ще направим една картофена салата с риба и да започваме. Да наместим камерата. Така, откъде да започнем? Ще започнем с лука. Приятели, изпратиха ми едни много хубави ножове. Значи, вижте, погледнете, страхотно режат. Подарък. Това са ножове. Които са керамични, истинска керамика. Сега обелим лука. Значи специално ще използвам такъв лук, който е воден, не е той домашния лук. Някои слагат такъв салатен лук от този червения. Това е почти същия, не люти като този. Сега ще го измием. Това е много тънко, ще го преместим на второто. И ще стане на други колелца. Значи любимата салата бяхме днеска за 14 годишната на магазин Бировски и купихме риба селедка, която е много специална, без кости. Така, лука. Ето вижте на какви кръгчета е. Страхотно, малко ще го поръс. Разбъркам да стане на хубави кръгчета. Това не е за картофената салата лука. Сега ще нарежем и рибката. Ето е селедката. Ще накоцаме на дребни парченца. И сме готови с селедката.
Тук съм сварил картофките. Сега трябва да ги отседим. За по-красиво в този лук ма разпака пак плача. Ще почистим луковчета. Въпреки че самите ще ги накоцаме. На купченца. Просто малко чето е за красота такава салатката. Да се червени и малко. И сега е дърят на картофките. Да видим моя лайфхак какъв е. Ето го виждате ли, тук трябва картофа преди да го сварите. Да го срежете така леко. И така като фанете. Ето вижте как лесно се почиства. Това е моя лайфхак. Ето, няма какво да много лесно се почувства. Картофчето. Сега и другата страна. И така, докато изчистим картофите. Я да видим другия картоф. Хващаме. Така. Тези големи картофи нещо не става. Номерено по-малките картофчета винаги ми е ставало. Трябва да опитаме с по-малък картоф такъв. Хващаме и трябва да се отлепи кората. Е, сега ще почистя картофките и ще продължим. И така, картофките са ни почистени. Сега на нас не остава само да ги нарежем. Да видим тук една моя техника. Дали ще сработи. Така, картофчето слагаме. Оп. И картофчето е нарезан на парченца. Много добре реже. Аз по принцип си ги нарязвам така. О, така доста трудничко и с този остри нож. Доста може да стане някаква бела. Айде още наведнъж. Така че продължаваме с машинката.
Штак и готово всичко. И бързичко става. Това е готово. Да. Остана да остане да добавим останалите подправки. Така и сме приключили. Изсушен магданоз. Оцета, малко оцет. Иска тая салата, малко зехтинче. И ние сме готови, приятели, с салатката. Сега остава да я разбъркаме. Малко ще пробвам вкус така. Малко черно пречи. Няма да ито пречи. Липката много обича това. Съвсем малко нежно. Айде една щипка сол ще сложим. Макар че липката е солена. Да опитаме. Идеално е. Това беше, приятели, салата с селедка, риба. Знаете, селедка за водка.
Много добра салата. Ако ви е харесала салатката, слагайте лайка. Очакваме отново на моя канал.